Аз както разбирам ролята на модератора, модератора не е той, който задава тона, произнася речи и така нататък, а просто човек, който дава думата. Не прави някакъв основен коментар. Давай я взима. Сега трябваше да бъда поканен в някаква друга роля. Без още покана в друга. Значи, може би да се върнем към това, което беше обявено като тема на вечерта. Значи как беше обявена темата? Underground! Underground и форми до се. Да, така или иначе, намираме се в...